Пример за добри практики, реализирани по мярка, прилагане на стратегии за водено от общностите местно развитие и подмярка текущи разходи и популяризиране на стратегията за местно развитие в изпълнение на проект. Добри и безопасни условия на труд в Глобалстрой 69 ЕОД, село Горна Кула, община Крумовград. Финансирана по оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020. Общата стойност на проекта е 57735 лева и 91 стотинки, от които 49075 лева и 52 стотинки от Европейски социален фонд и 8660 лева и 39 стотинки национално финансиране. Проектът акцентира на повишаване на ефективността и производителността на предприятието чрез оптимизиране управлението на човешките ресурси, осигуряването на безопасни и здравословни условия на труд и подобряване на работната среда, професионалния и здравния статус и включва няколко основни позиции за обезпечаване по добри условия на труд за работниците на Глобалстрой 69 ЕОД. Проектът акцентира на повишаване на ефективността и производителността на предприятието чрез оптимизиране управлението на човешките ресурси, осигуряването на безопасни и здравословни условия на труд и подобряване на работната среда, професионалния и здравния статус и включва няколко основни позиции за обезпечаване по добри условия на труд за работниците на Глобалстрой 69 ЕОД. Закупуване на лични предпазни средства и специално работно облекло. Закупуване на един брой мобилен контейнер, оборудван за краткотраен отдих, хранене и хигиенни нужди на строителните работници на обекта.